реализацията на този проект има огромно значение не само за българското образование, за българската наука. Той е с решаващо значение за бъдещето на България. Бъдеще в един свят, в който все повече ще се изостря икономическото и технологическо противоборство. Бъдеще, което все повече ще разделя света на държави, които развиват високи технологии и задават дневния ред. И на държави, които консумират наготово тези технологии, но остават в периферията на научния, на обществения прогрес и следват дневния ред, задаван от другите. Бъдеще, в което ще печелят тези нации, които издигат науката и образованието като стратегически национален приоритет и не само, които разгръщат образователна и научна инфраструктура, които укрепват връзките между наука, образование и бизнес, които създават най-добрите условия, техните таланти, да могат да развръщат своят потенциал в областта на високите технологии, научните изследвания с практико-приложна стойност. И аз се радвам, че най-сетне го има този център, защото освен всичко друго, той задава високо ниво на национални амбиции. С този център България дава силна заявка, че иска да се върне на картата, на световната карта, на научно-техническия прогрес, там, където ни е мястото, сред водещите държави.